до всички земеделци. Само сега, само преди жътва. Най-добрите условия за нов комбайн единствено от Интерагри България. Възползвайте се от изключителните отстъпки и уникални цени. Вземете сега своя нов комбайн New Holland и спечелете от ненадминатата му производителност. Сензационни условия единствено за клиентите на официалния вносител Интерагри. Побързайте, бройките са ограничени. За повече информация 0746 666 или interagri.bg.